на поведе хорото. Байганчо, Болярска кайна продължаваме за хороводката. Давай, давай! Байганьо, пред хороводката! Пред хороводката! И още една пара пристига от бащата. И още една от Филип, сина. И купори пристигат от баба Албена. И още една, и още една, и още една. Купори пристигат. И още една от Танко. Хората да продължава. Внимание, още 10 точки от Марио за оркестър Балкан. От Дицов купори пристигат. Хората да продължава. И още една, купори от майката за хороводката да продължава. И още купори пристигат от баба Албена. И още една, и още една, и още една от Пепа. Купори пристигат от Пепа. Също така от Азис. Купори от бащата на хороводката. Купори пристигат. Хората да продължава. И още една от Пепа. Хората да продължава. И още 10 точки от Нитко Жумана. Хората да продължава. И още 20 точки за оркестър Балкан от бащата. Купори пристигат от баба Албена. И още 10 точки от Ицо. И още една пара от Кина. Хората да продължава за малката принцеса. И още 10 от майката пред хороводката Байганя. И още първи от Филип, сина, за малката принцеса да продължава. Внимание, още 10 точки от майката. И още купори пристигат от баба Албена. За малката принцеса да продължава. Внимание! Още 20 души за оркестъра! Да продължава за малката Още купори принцеса! пристигат от Петьо. Яшаме Байганьо пред хороводката. Внимание! Още 50 души пристигнаха от бащата! Да продължава за малката принцеса! И още пари от бабата. Баба Албена. Хората да продължава. И още една, и още една. Купори пристигат. Хората да продължава. И още една от младия свет. За малката принцеса да продължава. И още една пара пристига от Ицо от бащата. За хороводката. Хората да продължава. И още 20 точки от Ицо пред хороводката Байганьо. И купори пристигат от бабата. От баба Албена. Хората да продължава. И още купори за оркестър Балкан. Хората да продължава. И още 10 точки от Филип, сина. Хората да продължава. И още 10 от бащата на хороводката. Хората да продължава. И още 10 точки от Ицо! Да продължава! И още една пара пристига от бащата на хороводката. Хората да продължава. И още купори пристигат от Нитко Жумана. И още една, и още една от баба Албена. Хората да продължава.
пристигат от бащата за хороводката, хората на Кумажа. Još jedna,